Той на 15 метра, на 11, на 9. Колко въйци фърите? Много. 3 въйци, 3 човека. А ти когато си имаш каза да говорим глупости, Пук, пук. И Дамян казва, стига. И аз викам, няма бе. И в този момент въйците е така. И той застава и се изправя. Ние така си ни на въйците. Май ти ли мани Сарата? Сарата и ти ли мани? Моя си. Сарата и ти ли мани? Оня човек разбрал за какво става дума. Пунта куки вика Вика куките не прави. Не е най-големия стомил дали. Ние се чудим много. Колко ще ви кажа? Аз ще вика, че най-много той дърпал. Аз колко дърпахме, Аз като беше, като се върна, като припикам го и старлах на рибата. Още като ми разказаха, викам, 12 на Степан Сара. И той се съмни, и на другия ден Степан мина. Яла бе, яла. Ти знаеш ли какво бе? Старата вика, повията пуки не изправи. Вика и камъка приместен. Камъка приместен. Само е така прави. Вика, много са дърпали. Вика, викали ангата, уморихме се. Абе, много дърпахме, ти знаеш, че ама много дърпахме. Аз само срещна на Хуандеца и само гледам светят. Чукам, басе, викам там стане. Някъде други не ходиш. Не. Дига бариерата, влиза, заключва бариерата. Викай Старвак им рибата. Бобе, Франко викал, хем натам, викам, гледам всичко. Аз да разбалих и ти някакви лъчови, разбираш, викам, дискотека ли? Те са направили всеки шелни Грипли ще дърпат, кой ще правят толкова народ, вика. Аз съм в дъното на Колморански, гледам свети. Ти беше по средата. Не, аз бях в дъното. Панцера беше в дъното. Не. Аз съм в дъното. Ти ли беше? Самото дъно. Панцера дойде да види какво И панцера ми затвори изхода. Аз излизам навънка, а пред мен е лодка. Абе, той Дамян не се обаря, аз бях някъде към Вика, аз съм на този свой, като един залив, вика, има... Погледнете в камерата, колега. Продължете. Напред, назад, пак му звъня, къде? И накрая, нали, тук някъде тук. Викам, Корморанския ли ще е? Не ли вика му вика за нещо такова? Корморанския. Всяко момент.